Pode comer de água, Vitali? Não vês, dá isso para você. Има ли някакъв тул, който детектва, че N-мапа те сканира и го лъже? Ами има тулове, такива няма никакъв проблем, сега не се сещам on the top of my head, но има няколко тула със сигурност, поне три, когато се несъчва. Освен това има и трикове, с които можеш да се настроиш по определен начин файла, така че да разбереш, че те сканват и това да ти тригърне някакъв ивент, да ти логне нещо. Така че не е невъзможно и даже е доста лесно. Това ми звучи, или поне тази категория неща се казват intrusion detection system. Да, снота със сигурност го прави, обаче просто се опитвам да се сетя за нещо друго по-смислено за тия години. Защото снота е на почти 8-10 години, нещо такова софта много не стане. Да? Мове, каква е разликата между IPv4 и V6 и основно в хедерите? Вадим веднага от... Единият е 20 байта, другият е 40. На единия адрес те са от 32 бита, на другия са 128 бита. На другия са махнали половината полета. И е IPv4 е статичен. Са от 20 на 40, въпреки че адресът е 4 пъти половина. Да, V6 е статичен, правилно, извинявам се. Така, а пък в V4 имаме динамика на хедъра. Сега само да отворим и хедъра тук. Не, къде ми е IPv6 header? Ето. Така. Първият контрол, даже ги имаме двата един от друг. При горния имаме динамична част на хедъра, което е тия опции тук е така, което го прави по-труден за обработване на рутерите, докато при IPv6 той е изцяло статичен, т.е. знаем колко ще му бъде размера на този хедър. Знаем кое поле къде е. И имаме направен, реално рутерите имат направен чип, който има определен брой клетки, които директно им пасва тази информация и много лесно се проверява попълнени ли са всичките тия клетки, има ли вярна информация в тия клетки и чак след това обработка реално на къде трябва да го рутираш. Което е статично тук много по-добре. Като имаш силикон, който го прави това нещо, се случва най-бързо цялата обработка. При горното нещо... Силици, да, силици. Да, силици, аз. Извинявам се. Така, другото важно нещо е, че когато имаме variable опции в V4, трябва да се има преди, че ние трябва по някакъв път да добавяме padding, което е допълнителна работа, която трябва да свърши нашия рутер. И имам усещане, че нещо друго питаше на това. Такова усещане имам. Не смисъл за полетата, може да оправяха тия с TTL и падът на TTL и... Някои от тия са преименувани просто. Да. Тоест в V4 се казва TTL, в V6 се казва hop limit. TTL, hop limit. Да, имаш трафик клас, което да кажем е type of service. Имаш протокол, във V6 се казва next header. Да, е тук. Но освен тия несъществени преименувания, съществените части са фиксирана дължина на хедера, премахнаха някои полета. V6 е 40 по-дълги. Защото съм по-дълги съм адрес. Премахнати разни полета, примерно тъй като няма фрагментация в V6, го няма този ред с фрагментацията изобщо. И няма дължина на хедъра, няма опции. Няма хедър чексум, защото хедърът много лесно може да се верифай на този начин, така както е, дали има валиден адрес там. Не. Или приемаме, че са достатъчно малко грешките, че ако ще е от време на време да се окаже някой пакет някъде трябва, не е чак такъв проблем. Приемаме, че достатъчно, че има чексум на долния слой, на долния слой и на този слой няма нужда да слоим чексум. Да, значи, примерно в чексумата на TCP-то, едно от нещата, които покрива е адресите на долния слой. Тоест чексумата в TCP хедера покрива и IP адресите, както и портовете и целият TCP хедер и данните на върху. С което става излишно. Да, с което чексумата на DLT-то вече не ти трябва. Да. Да кажа. Ако направят, ако горе ще е долу CRC, тогава да ти не е
След TCP-то някои софтуери, като например тунели, също си правят понякога собствени чексуми, защото дори TCP-то да казва, окей, всичко е наред, не с данните, все пак те искат да са сигурни, че на двете страни софтуера също е направил правилните решения, но тези данни са окей. Някои протоколи, не само тунелите, някои протоколи имат такива чексуми в себе си, които са на, да го кажем, Layer 7. Да. Да. Други въпроси, нещо да го заеби. Ти още може. Още нещо да обясним тук, което не си разбра. Да. Трафик коса в V6, точно не разбрах какво трябва да се дава. Това е Quality of Service. Клас. Да, окей. Quality of Service клас. Тоест, да. Може да имаш в една мрежа различни видове трафик с различен трафик клас. Дефинираме, примерно, VoIP, телевизия, тези два като отделни класа и интернетът ти като трети клас, който интернет, как си го дефинирал. Не, тук никой не ти казва. Най-важното тук е, че имаш VoIP и телевизия, където особено при VoIP-а искаш да приоритизираш пакетите по-бързо да бъдат ротирани, с по-малък дилей да бъдат. Защо? Защото разговорите не са много... Не е много хубаво да ти лагва от другата страна. Случва ми се, сигурен съм. Да изчаквате човека да ви каже какво ви трябва, да изчаквате една-две секунди, след това вие да му кажете, за да не се засечете. За да не се получава това нещо, може да използвате quality of service. Това обаче, аз лично не съм го виждал някъде да го прави в България специално. Значи нещо, което съм сигурен, въпреки че не знам стойностите точно какви са, че има някакъв стандартен behavior. Тоест има 3 или 4 предварително дефинирани класове, които се очаква, че устройствата с дефолтната им конфигурация ще ги слушат тия 3 или 4 предварително дефинирани класове. Също нещо, което съм почти сигурен, е, че между клиенти и доставчици това нещо се игнорира тотално. Тоест, като влиза пакета, като си вързан в нечия IPv6 мрежа за IPv6 интернет, като пращаш пакети в тази мрежа, те, едно от нещата, които правят с тия пакети, е да сложат монитор в това поле. Просто за да, ако те си имат някакви различни трафик класове, ти да не можеш да си избираш между тях. В V4 еквивалента го имаме с Type of Service, абсолютно същото нещо. Не, пак, може би се нулира при доставчиците, но пак реално това... Пак има дефолтни behavior, пак има 3 или 4 предварително дефинирани. Да. 4? Да, 4 мисля, че бях. Съгласен съм. Да. Аз ще слушам въпроса по лейбъл, какво ще представлява? Секунда. Ой, я мнение да се държа. Сега ще видим. Не е при фрагментацията. Тук има фрагментацията? Секунда, имаме... Full label е като ID-то. Тук. Не. Идентифицира поредица от пакети, обаче... Така. Едно време е бил дефиниран по един начин, след това са го предефинирали за разнообразие. Както са всички други коленца. The flow label when set to a non-zero value is a hint to routers and switches that these packets should stay the same. Т.е. пакетите с един и същи flow label се очаква, че няма да се пренареждат. Нали, т.е. няма да минават по различни пътища, съответно няма да се пренареждат. И толкова. Има някакви експериментални идеи, че flow label може да се използва за детектване на спуснати пакети. Разбираш. Ама не знам дали е имплементирано. Няма имплементация на това нещо, обаче идеята в принцип е да дефинираш connection. Тоест на тая тема има драфт за използване на flow label за детектване на спуснати пакети. Ама няма популярна имплементация. Да. Реално да. В Linux-лута, ако ви мине тук, Linux-лута тотално ще игнорира това поле. Няма какво да направи с него. Дори специално в Linux даже нямаме никакъв контрол върху това поле. Докато да кажем, за V4 повечето от тия поленца можем да ги по някакъв начин да ги... Linux не го ли след това на някакъв хеш на
хеш на сетване. Той го сетва на някакво вели там, той го сетва, но ако го ротира, нищо не прави с него. Да. Докато с V4 повечето от поленца, не повечето, всичките поленца, които има в V4 хеда, може по някакъв начин да ги модифицираме с Linux Router. Реално с V6. Не е написан софтуер. Толкова левел, да. Толкова е бил безмислен на рутера, че никой не се е сетил да напише нещо за него. Имаме нещо, по което мога да маркираме, не мога да го променя. Тоест имаме клос, може да правим към него. Последно нещо за flow level. Тоест от това описание, начинът по който би могъл човек да го ползва е като балансира между няколко връзки. Значи представи си, това да споменахме с интернета с LACP-то, където имаш 4 интернет връзки и ще се мъчим се да ги направим да изглеждат като една. Балансираш между няколко връзки, това балансиране се прави на базата на хеш на някакви адреси. Що, за да може пакетите, които са от един и същи flow, да минават през само един от пътищата, за да не се пренареждат. Защото като се пренареждат, протоколи от сорта на TCP-то не работят изобщо добре. Там, вместо да ползва Source Destination адрес, Source Port Destination порт на протокола отгоре, може да ползва Source Destination IP адрес и Flow Label, и това ще е достатъчно, за да подсигури това, че пакетите от един Flow минават по един път. Това трябва да тества. Това трябва да се провери. Да. Дали някой Switch го прави по този начин? Не, не мога да го направим на Linux Router. Дали Linux-ката LSP имплементация? Не, можем да го направим, да го тестваме, това е интересно. Но с V4 обикновено правиш директно мапинга с IP адреси и портове. Да ги държиш само от едната страна. Нататък? Някой друг? Малко повече за NextHeader. Имаме различни видове NextHeader, които поддържа V6. Е, добре, имаше го някъде тук. Идеята им е да... ето го. Идеята на NextHeader е по принцип да кажеш кой ти е протокола след тебе, обаче тъй като фрагментацията реално е изместена, имаме Routing Header, имаме има 10 вида допълнителни хедери в Extension хедери в IPv6, идеята на NextHeader е да каже кой код реално искаш да паснеш следващата част. Ако това ти е примерно TCP, директно отива към TCP стека. Ако това ти е рутинг хедър, то тогава това трябва да мине към рутинг кола ти и да се провери ни следващия хедър спрямо това, което пише в него. Може да събереш много хедъри един след друг. Има някакъв лимит, който... Не помня, сега бяга ми от главата. Има някакъв лимит колко от next хедъра може да имаш един след друг наредени. Може би нещо към 15-16 беше, защото имаше атака, която използваше точно рутинг хедър един след друг, само за да можеш да лупнеш пакета на им в линка, в който искаш. Другото нещо, ако се абстракираме от TCP-то, по-интересните части на next header са там, когато използваме extension header. Примерно fragmentation header-ите, за да може да кажете следващите данни, които са след fragmentation header-а, са еди кой си фрагмент. И съответно клиента, пак важна разлика между V4 и V6, фрагментацията и дефрагментирането, т.е. събирането на фрагментите се случва при изпращача и при клиента, а не при рутера. Съответно с NextHeader фрагмент еди кой си. Описваме в този фрагмент header кое фрагментче, колко байта е, последното ли и така нататък. Няма как да се бори един рутер, който трябва да го сглобява там. Никто не се сглобява изобщо. Рутера се прилитира нататък. В V4 също не се ресен много по пътя. Но в V4 имаш фрагментиране по пътя. Във V6 няма фрагментиране по пътя. Има фрагментиране в единия край и реасембъл в другия край, ако съм налага. Обикновено не се налага, защото... Фрагментиране по подвязка контур? Да, когато отиваш на един линк, който е с по-малко мътъл, минаваш на един, последният ти линк преди клиента е с по-малко мътъл. Или си казва дом фрагмент. Във V6 няма такова нещо. Всички пакети са дом фрагмент. Мисля, че за V4 За V4, ако не си казал, че е don't fragment, то тогава рутерът, който е на тази стъпка на този линк с по-малкото мътъл от другата страна, то е дължен да го фрагментира. А при V6 наистина всичко е don't fragment. Ако не може да мине, не може да мине и това е. Да се връща грешка. Да. Да. Може ли да скочим на SMP за малко? Да. Само тия. Популярни стойности в next header полето. Hop by hop options. Destination options, routing header, фрагмент и стандартните протоколи на горе. Като в тия hop by hop options и destination options са два класа опции. Както в V4
пакета, хедера. Всички опции са на едно, което значи, че всеки по пътя трябва да парсне опциите да види кои са важни за него и кои не са. В V6 опциите, които са за всеки по пътя са в една категория, опциите, които са за, само за destination са в друга категория. Може ли да се каже, че в V6 няма слоупа? Или поне това са опитали да избегнат? Заради рутинг хедера, всъщност... Ако нямаш next header, който да е extension header, може да се каже, че нямаш slow path. Обаче, ако имаш някакъв next header, extension header, много вероятно е да минеш през slow path, защото тези всичките се почти всичките се обработват в CPU. Routing header, което е подобно на source routing в V4. В V4 трябва да ходиш и да се търсиш кой адрес е твоя. Нали, за да знаеш какво правиш, кой ще е next hop-а. Във V6 директно има индекс, тъй че е по-лесно да се направи бърза имплементация. Или, т.е. не се налага на всеки рутер по пътя да ходи да се намери неговия адрес, за да знае какво прави. Просто директно има индекс към докъде се стигнал в процеса на рутинг хедър. Ама поради факта, че това е security concern и не би трябвало да бъде дизейбълнато. И би трябвало да се дропа по edge-ове. Да, съответно би следвало, че няма hardware имплементация за това нещо. Защото не би трябвало на core рутери не би следвало да ги видиш тия неща. Така, за SMP? Така, какво става, ако застана между два хоста, които си комуникират, кана броя рутери между тях? Позная, това SMP е върху IP. Върху IP? Да, там имаше някакъв сиквенс. В ICMP грешките има парче от оригиналния пакет. Добре, да. Така, призная сиквенс номер на TCP пакета надолу. И върна, да кажем, възпрепятствам алгоритма за пат MQ си храби. И му кажа, че всъщност MQ е много малко. Ако пратиш don't fragment the DF set грешка, count fragment. Как се казва тази грешка? Need to fragment but DF set. Май. Това грешки? Да. Никога. Патент you discovered и познаеш полетата, вземат имаш на полетата. Патент you discovered на този праща пакет, ще задейства и ще намали патент you за тази колекция. Да. Или за този IP destination. Има някакъв кеш с деца, в които си ги пазвам, или за кои destination колко е на тълто. Което значи, че ще пращаш по-малки пакети. Което няма да е особено оптимално, да. Ясно. Как се митигира това нещо? Имаше едно RFC, което пише. 5927, мисля, че. 5927 има митигиращ за това. Ами ICMP... ICMP... Attacks against TCP. Значи... Или 5927. 5927 ICMP Attacks against TCP. Окей. Path... Те се получиха на TCP-то. Operation during Path MTU changes. Да, има някакъв mitigation написан в RFC-то, аз не го знам какъв. Тоест, ако на някому е интересно, погледнете RFC-то. И затова сме го сложили там. 5927 не е от задължителните, другото е задължително. 5961 мисля, че е. Да. Реално, митигейшените на тия неща, като цяло най-просто е филтриране на определени типове SMP меседжи, по принцип. Особено не, ако знаеш, че... Този тип не го филтрирайте. Този тип, да, но по принцип SMP атаките с филтър, като по принцип може да, не как бе, не трябва да го филтрираме, ама да ви кажа съвсем спокойно може да го видите с фрагмент, всичко, което е свързано с фрагментация, да ви бъде дропнато в ICMP. Всичките, мисля, че това трябва да е source quench type и оттам нататък различните кодове, само че не ги помня кой точно код е това нещо. Та, целият този тип може да бъде забранен source quench, което ви е... На нещо друго мислиш, source quench е малко леко. Ами аз от другите типове, Fragmentation Necessary имаш преди 4 също,
което този задължително ти трябва. Да. Без това чупиш интернета. Не, това е ICMP type. Destination, това е Destination Unreachable, код 4. Сега Destination Unreachable никога не е забранен, обаче специални части от него могат да бъдат забранени без никакъв проблем. Аз съм гледал достатъчно файлволи да видя, не, даже ISP-та тук в България да го правят, и на Запад също ми се е случвало това нещо, в дейта центъра някой да ти го филтрира ICMP-то по определен начин. Други въпросчета за ICMP, да? Моя не е за ICMP. Добре. Може малко да разкажем набързо за error detection и error correction. Кой да е протокол, не значи просто схемата. Еми, зависи от протокола, да кажем. Не, ако почнем отгоре на това. Това е общо не е въпрос. Общо имаш два класа схеми. Едната е този тип нещо, което ти искаш да прави, което е с някакви таймаути, acknowledge и ретрансмити. Другото е неща, типа неща, които протоколите от най-ниско ниво, като Wi-Fi, ползват. Което е, тъй като знаем, че решаме канала, пращаме данните, но освен данните пращаме и допълнителни битове, които кодират, са енкодинг на данните по определен начин. Така че, като може битове от данните и битове от допълнителните битове, които сме пратили, са сбъркани, да може да възстановим оригиналната информация. Това се нарича error correction code. Тоест, както си го представим, ние пращаме някакво съдържание, да, данни, и към тия данни добавяме цяло същите данни, само че архивирани. Прост error correction code. Пращаме данните два пъти. Добре. Единия или втория, ще си помачи. Кой е верно? Трябва да има и детекшън на грешки от него. Окей, пращаме данните два пъти. Веднъж и хеш криптографски силна чексума на тия данни, втори път и криптографски силна чексума на тия данни. Ако първата сума не излезе, пробваме втората, ако тя излезе, сме окей. Окей, това е наивен, никой не прави по този начин, но е error correction код. А сега искаме да възстановим някакво съдържание, защото значи може да направим. И може да ползваме неща, като erasure код. Не, Райт, не знам да е изчуване. Райт 5. Райт 5 стил нещата, тотално апликабъл за това. Тоест, като имаме да пращаме 1000 байта, взимаме 1000 байта, цепим ги на парченца около 100 байта и добавяме ни 100 байта накрая, които са XOR сума на тия парченца от 100 байта. И като изгубиш едни... И за всяко парченце имаме някакъв детекшен на грешки, разбира се. Да, за да коригираш това детектор. Съответно готовото е, че ако изгубиш част от някое парченце, като соднеш някои от другите парченца, ще получиш това, дето го нямаш. И тук, ако изгубиш повече от две места, да, има и на другия режат код, слайд 6, не така да. Ако ви е интересно, да се една от... Реално, това слайд беше една... Не, смисъл илюстрация. Илюстрация на нещата. Erasure Code е алгоритъм. Erasure Code е класа на неща. Erasure Code, какво значи Erasure в Erasure Code? Ако част от данните ги нямаш, да можеш да ги възстановиш. От другите си данни, които имаш. Да. Erasure като за 3 часа. Освен това, ако гледаме и Ethernet-а, на Ethernet-а имаш CRC чексума, с която проверяваш дали данните... Да, тя е само detection, няма correction, но пак детектваш дали информацията, която си получил, е вярна. Окей, не е 100%, ама се опитват, не, някакъв процент на сигурност да ти даде, че тия MAC адреси са реално тия MAC адреси, които са изпратени от машината от среща, а не нещо по кабела да е флипнало няколко бита. Основното нещо, отгоре надолу, горе имаш по-сложни механизми с acknowledgement и така нататък. Говорим за TCP. После в IP имаш чексуми, само че само на хедера, не на дейтата. И след това надолу в Ethernet-а имаш само пак на хедера на адресите. Тоест основното нещо, което ги интересуват протоколите, са протокол данните, а не данните, които носят. Докато не стигнем до TCP, където вече имаш чексума на данните. Тогава просто... Да. Ethernet, wireless, IP, тези неща основно чексуми,
Аз честно казвам, не знаех, че wireless има... Има. Значи в... може да намериш някъде... намери скоростите и режимите на работа на Wi-Fi. В тях има неща от сорта на QAM 64, 5 върху 6. И това 5 върху 6 е на кодинг схемата. Тоест, той е обикновено RIT, Solomon или... Мъм. Да, е това по 3 четвърти. Да. По 3 четвърти значи 3 парчета данни, 4, 4, едно парче protection. Супер дребно. Е там бричам. Т.е. на всеки 4 бита пратени позицията, ефира в случая, 3 са данни, 1 е protection. Средно. Т.е. той не е 3 бита и 1 protection, а не е върху по-големи парчета данни се прави, за да може да дава по-добра защита. На пропорцията. Да. И идеалните такива, като RIT Solomon е такъв, при такова съотношение на данни и protection ти дават, може да загубиш почти една четвърт от данните да са грешни, да са пликнати битовете, една четвърт от битовете да са пликнати и все и да можеш да го възстановиш. Да възстановиш от домашните данни. А това математика долу се случва? RIT Solomon Code е най-често използваната математика за това. В Wi-Fi ползват RIT Solomon и едно друго да се казва Linear, не знам си какво LDPC или нещо и такова се казва. Чувал съм някакво. Добре, други въпроси? Да? Може да се върнем на IP? Да. Вече ти беше си и кажем това как работи 6446. Окей. Тук... Значи транзишън механизъм? Ето, 64GB. Така. Имаме, когато трябва да минем през изцяло V4 мрежа, но трябва да си изградим V6 мрежата върху нея. Това, което се случва, имаме 3 рутера тук нарисувани. Имаме V6 IP-та от тази страна. Рутера обаче има V6 адреси и V4 адреси. Това, което правим е, правим една връзка, тунел между този и този рутер. Не, тези тук стрелки са тунели, за които ще говорим след контролното. При което, какво се случва? От тази страна имаме 6-4, т.е. имаме тунел, който приема IPv6 пакети и ги разделя на IPv4, слага ги директно на IPv6, го слага в IPv4 и го предава нататък. От другата страна, това получава V4 пакета, вижда V6 трафика вътре и създава V6 трафик от другата си страна. Да, най-просто обяснено е така. Имаш и точно обратния казус с Photosix. Тия тунели по средата са автоматични, т.е. няма никаква конфигурация за тях. Тук специално SixToFor е протокол, който го дефинира на това нещо. Адресите на тунелите са... Адресите на V4 тунелите са скрити в V6 адресите, които ползваш в тази схема. Което? Не можеш да ползваш в 6-4, не можеш да ползваш каквито си искаш V6 адреси. Има предварително определени V6 адреси, които се ползват с тази схема. IPv4? Тя раздаваш от тях. Не, SixToFor, къде? Имахме ги в слайдите? Явно. Мисля нещо простичко беше от сорта на 2001. Да, на 2001 май беше, ама... Да. Мисля, че го прескочи. Така. Next. Не. Така. Други транзишни. Това е 4 over 6, където им правим точно обратното нещо. Имаме си IPv4 хедера с IPv4 пейлоуда. Това нещо ще го разцепваме. Забележете, слагаме IPv6 хедера, слагаме си IPv6. Това тук вече е пейлоуда на IPv6 пакета, в който имаме IPv4 хедера. Не, не е next header. Не, въпреки че изглежда така. V6 header ще пише next header 4 over 6 V4 header. Да, което не пише V4, а пише 4 over 6. Да. И след това ти е payload. И от другата страна, като пристигне, обаче това нещо изисква тунел, който за съжаление вече тоест, вие си го конфигвате. Тоест, когато отправим
V4 върху V6 нямаме автоматичен мапинг на V4 адресите към V6 адресите, просто защото някъде няма го то knowledge в destination V4 адреса. Докато в V6, тъй като е достатъчно голям адреса, ние можем просто да кажем, окей, ето е този V4 адрес с последните 32 бита от нашия V6 адрес и останалите ги ползваме за рутинг, което е много лесно вече. Така, други въпроси? Аз имам един много добър въпрос. Защо точно изпълня думата Payload? Може да си обясня, що е точно така? Значи военните го използват, защото това нещо е на военен протокол като цяло, т.е. всичко в интернет е тръгнало от военните, ARPANET, не знаеш историята. Така, Payload е нещо, което слада бомбите, което гърми. На английски тази дума се използва за тия неща. За експлозиви, които сладват бомбите. Без значение има думата, отворих един тълковен речник набързо. Да, другото е... Значение едно, explosive warhead carried by a missile, т.е. имаш ракета и частта от ракетата, която върши работата, се нарича payload. Другото е the part of a vehicle's load, especially an aircraft, from which revenue is derived. Например, пътници в самолет. Или мястото за багаж, да. Не само за самолета, важи и за влакове и така нататък. Картофите, да. Други въпроси? Да влезем в историята на нека. Всичко ли сме покрили? Крипто, етернет, IP. Не, аз почвам да избрям. Крипто, етернет, IP. Там излезе въпрос. Как работи имаме? В смисъл, разбирам, че всеки си има някакъв глобален адрес, който го идентифицира и разбирам как работи това с маските. Обаче как работи това, ето всеки рутер си има някаква локална мрежа? Локална? Локална на 192.168. Не всеки рутер. Не, тези са RFC1918 мрежите. И как работи това? Не сме стигнали до него. Чакай да разберем въпроса. Как се вписва това в това, че ти имаш някакъв глобален адрес, обаче същевременно в твоята мрежа имаш такъв адрес? Ще говорим за NAT. На фаерволите и NAT ще говорим. Network Address Translation се нарича. И имаме в тунелите имаме лекция, фаерволите имаме част, която е само за NAT. Значи не се чувствам тук, че не върши. Не, не сме го говорили защо. Ще го говорим, обещаваме. Каква е разлика между голяма измама. Link Local са автоматично генерирани, когато не си имал DHCP и не си настроил ръчно статично адреса. Те са там 169... Как беше? 164. Те са Link Local и са автоматично генерирани, има процес по избор на това IP. Докато тези, които са от 1918, обикновено си ги раздаваш, като си настроил сам DHCP сервер, който ти раздава IP-та от тях, или ръчно си ги отишъл на всеки един компютър си го сложил. Втора разлика, в самото име Link Local, тия адреси са... Мисъл, ползват за адресиране на други станции на този линк, в този Ethernet сегмент, в тая Ethernet мрежа. Като нормалните правят адреси, много често се ползват, примерно може една организация, да ползва 10 различни /24 в 10.00/8 и тия адреси да се ротират вътре в организацията. И то на различни места. Мрежа за сървъри, мрежа за други сървъри, мрежа за работни станции в този офис, мрежа за работни станции в други офис. И вътре в организацията са, си ползват правят адреси. Ама това са физически различни сегменти, могат да бъдат физически различни места, примерно тук София, Мадрид, Нью Йорк. Като Link Local нещата не се ротират, те са само в този Wi-Fi или в този интернет. Този. Не, той е този. Да? MAC адресите никой не ти гарантира, че са уникални от първо това. Не, сега. MAC адресите няма гаранции. Обаче,
Повечето Ethernet карти, Wi-Fi карти, които нали, отиваш до магазина и си купиш мобилни телефон, идват с записан в тях предварително производителя MAC адрес, който е глобално уникален. Как е глобално уникален? Има рейнджове от, от всичките 2 на 48 MAC адреси, на производителите им се локират рейнджове от 2 на 24 MAC адреса за всеки производител. Много производители имат много такива, защото това са само 16 милиона адреса във всеки от тия диапазон. Сега, освен тези глобално алокираните MAC адреси, да си идват по дефолт с всеки лаптоп и мобилен телефон и така нататък, има MAC адреси, които се генерират автоматично локално. Примерно, като създадеш виртуална машина, не може на всяка виртуална машина да да ги раздаваме от тия глобално уникалните MAC адреси и измисляме един локално измислен псевдослучайен MAC адрес. Okay. Това беше само алгоритъм за creation на MAC адреси, да. И само сетваш, хубаво е да сетнеш, когато ги правиш тия, да сетнеш, че е local администрат, че някой го е направил това MAC адрес. Някой го измислил, не е глобално уникален. Сега, ако работи спуфването на MAC адреси във въпросната мрежа, в повечето работи, т.е. нищо не те спира да спухваш MAC адрес в фреймовете, които пращаш в тази мрежа. Тогава работи спуфинг в тази мрежа. Т.е. не знам какво повече да кажа за това. Не, кажи какво... Дай сега може да е полезно за другите. Да. Трябва да ходи да си говорят навън с други машини. Слушва ли се заместно, което правят компютрите на нашите локални MAC-адреси с този външния? MAC-адреси? Вече ви доставят и че този, който ми слуша, отсреща има същия MAC-адрес. Значи, за да е проблем, трябва да се случи същия MAC-адрес да го има в тази Ethernet мрежа, в която е виртуалната машина. Което е проблем на алгоритъма, който си избрал и по-скоро на... Трябва да ходиш да пускаш тото, за да се случи същите в общини. По принцип, когато си избираш алгоритъм, наистина MAC адрес е разделен на две части. Имаш 6 байта, които са ти... 3 байта, които са ти за производителя и 3 байта, които производителя сам си избира там нататък. Първите 3 байта, когато си правиш собствен алгоритъм, примерно от... Аз, като съм правил за нас подобни неща, отивам и избирам производител, който никога няма да си купя LAN карта на него. Не, някакъв китаец, дето никога няма да има в DC-та. След това вдигаш локали администър. Да, и освен това вече си генерирам в останалите 3 байта. Моите си динамично рандъм генерирани MAC адреси. Ако се случат да се съвпадат, ще е проблем само ако е в същата локална мрежа. Защото Ethernet фрейма, като мине през рутер, Ethernet фрейма не оцелява. Тоест, Ethernet фрейма е за комуникацията от твоята станция до рутера. Рутера го съблича, остава само IP пакета и IP пакета се инкапсулира в съответния вид следваща мрежа, която може да е Ethernet, може и да не е. Тоест, само IP пакета продължава нататък от рутер на рутер, докато стигне до destination. Ethernet фрейма живее само тук в тази локална мрежа. Окей? Okay? Приключихме в общо ден. Да, да.